мой. Са, аз ще има тук доказателство. Е, бе, чест! Аз ще има доказателство. Ама увладиш издолу, че слънцето върви в камерата, човек. В коя че? То се снима, върса. Само мрежата се снима. Чорта! Хубаво че? Дай не сам. Искам да снима и ние ще направиш. Не е въпрос. Знай се на 9. Къде ти? Всички ова само Добре му та. Добре му та, добре! Ей, ниш! Манисова и ниш! Манисова! Това съдията не може да са манисова. Малко пън долу да дойди! Ти иди по-натър никъде. Попова! Седем мино! Седем мино! Аут! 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 Девет и ноль! Девет и ноль! Игры! Три.
Меликер си тач. Колко бе? 10-4. Зовър, не му тера никто просто да е в играта точно. Ах, мама, и да е вълно. Дай, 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 дай. 5. 2-5. Ай, дай му, дай му. Ванка, мрежа дай. Не е малко дико. Бомбаик! Так, лежу, стой. Той ще види, де върви, бе. 23-20. Игрите без моли. Ама, брат, това дичи се. Добре, добре. Е, 24. Нитка, стига при тях се. Последна. Супер. 24-21. Снимаме. Да лъки, бери, да тъги. Давай. Да, мисля, души. Давай. Ай, то! Вънка, вънка. 24-22. Давай, стигнете една тъпка. Ай, хайде, хайде.
Сам така, продължавайте, слушайте дух. Плана не трябва ли да забия плана? Добре,
Няма да вървиш. Е, там се тежи. Що се слуша, да е това сега? Идеи, тук горе. Брата, супер, тендър. Нещо. Давни пути. Чутка. Дай бе време, дай на скольче малко. Напреш, или трябва сюда. Е, не е само така. Я ще бега с бъдей. Не. Рино! А, така, давайте вас. Не, там разчика, стоп. Чирай. Не. Пусти. Айде, Три, две. Браво, дичи. Не е каша за вас. Не е за вас. Три на две. Аут лева. Аут. Равни по три. Вътре, вътре. Не. Четири-три. Мой, ей, няма да ритка топ. Я поръжа се взял, но так не бъде по Шест-четири за Артика. Ей, трябваше парите. Спокойно, да? Браво, дичи! Браво! 8-7. Правим по 8. Първо ще не да кажеш тогава, бе.
По 9 равно. Два роля. И 7. Добре! Не може да набира съм прешу. Радам по 20. Престани вейки, кам мрежа? Играй. Радам по... Равен по 20. Играй! Играй, Садика! Значи не играйте, бе само игри. 21 на 20. Браво, Фичка! 22. 22. 20. Вот так. Кога му мартик давай, бе? Само не му. Браво, Фичка! Искаре има дупка там. 24. Ел мети вине винаги съм знал, че сериозен играч. 24, колко? Винаги сериозен играч. Последна. За последно. Вайте, но 24. Дай им дадик это увозить. Айде, иди! Давай! Ой, как это? Добре! Просто впрежат! Не, не, не! Не, не, не!